Минути след победата на националния отбор до 19 години срещу Кипър с 1-0 в контролна среща, ще разговаряме с юношеският национал Георги Русев за това какво очаква от предстоящия елитен кръг квалификации и разбира се за тази контрола. Започваме първо с твоето мнение за матч. Стана добър матч. Мисля, че условията бяха перфектни днес на Царско село, на главния им стадион, и се получи един добър матч срещу един така много добър съперник, който също играе на елитния кръг. И мисля, че заслужено победихме днес. Бяхме така по-добрият отбор, повече владеехме топката, имахме по-чисти положения и заслужено вкарахме. Наближава този елитен кръг квалификации, за който вие се класирахте. Сериозни мачове с Франция, с Израел, с Босна и Херцеговина. С какво можем да им се противопоставим? Мисля, че ние го показахме и първата квалификация, че може да се противопоставим с всичко. И като качества, и като тактически и психически сме на едно много високо ниво нашия отбор и като цяло в момента, и мисля, че целта ни е първото място на квалификацията, нищо друго. Доста силно изказвам. Да, ама така е. Трябва винаги да излизаме да играем за победа, защото това е националният отбор, играем за България и това е целта, и това трябва да е целта на всеки един отбор и всеки един набор. Искаш да кажа, че този път, за разлика от други пъти, в които България участва в тези квалификации, не отиваме като аутсайдери? Мисля, че да. Въпреки че играем с Франция, който е изявен фаворит, имаме всякакъв шанс, и това е футбол, топка и излизаме и трябва да ги смачкаме и да победим. Доколко тези контроли, които изиграхте и преди това контролата с Англия и сега последните, повлияха на това мислене, което имаш в момента? Не отиваме като обречени. Напротив, отиваме за първо място. Много. Ние играхме много силни контроли. Последните контроли играхме с Чехия, с Сърбия. Не се получи резултатите, които искахме, но днес така победихме, показахме едно добро лице и трябва само да надграждаме, защото след 2 седмици идва квалификацията и там тези отбори са се доказали, че при най-малката грешка наказват. Ти играеш в Испания, в Елче. Разкажи малко повече. Там условията са перфектни, играе се футбол, всички гледат много професионално и много се радвам, че имам шанса да играя в Испания, защото там се играе най-добрия футбол за мен. Най-доброто първенство, въпреки че мъжкият ни отбор в момента е в секунда. Там също футболът е много силен и се надявам в най-скоро време да пробия. Винаги много често говорим за това колко голяма е разликата между юношески и мъжки футбол. Особено тук в България. Как са нещата в Испания? По-лесен ли е прехода между юношески и мъжкия футбол? Не мисля, че е по-лесен. Навсякъде е борба, защото това са футболисти, които играят на най-високо ниво и ти влизаш от юношеския футбол към мъжкия, но трябва бързо да се приспособиш, и тези, които не успеят, биват изхвърлени, а тези, които успяват, заиграят на най-високо ниво. Ти можеш най-добре да направиш разликата между първенствата в Испания и тези тук, в юношеските първенства. Основно говоря, каква е тя? Къде отстъпваме? Мисля, че динамиката с темпото, с който се играе, с по-малко докосвания, ако си на фланга ек на ек, може да играеш с повече докосвания, но като цяло отборите играят много по-бързо и много по-агресивно. Друг проблем, който се коментираше основно тук, че отстъпваме чисто физически на големите отбори. Твоето мнение какво е по тази тема? Мисля, че да, до една степен отстъпваме, но от друга степен всичко се зависи малко или много от футболистите. Ако те имат желание да работят и да подобряват този аспект от играта, те ще го направят.